Отново, аз съм Надежда и днес ни предстоят топ 10 паранормални явления, които вие сами си избрахте ето в тази анкета. Но преди да преминем към видеото, трябва да ви споделя два факта. Първият е, че това е последният 10-ти епизод на паранормални явления, сезон 1. Но затова пък съм ви избрала 10 готини видеа, които да развидрят обстановката. О да, ще я развидрят. А втория факт е, че преди 11 месеца качих ей това първо клипче за паранормални явления, което се прие доста добре от вас и ми даде някакъв тласък да продължа в тази насока, за което ви благодаря. What?